Добър вечер, уважаеми дами и господа. Аз съм Димитър Байрактаров. Вие гледате телевизия СКАТ и предаването от упор. Както знаете, всяка неделя точно в 20 часа идва времето, когато трябва да си кажем нещата честно, откровенно, без притеснение, без задръжки, от упор. А тази вечер, 2 дена след така наречения край на света, наистина има за какво да говорим и за какво да коментираме. Тази вечер едно българско семейство ще се надява и на чудесата на Коледа. Защото темата, която ще разгледаме, уважаеми зрители, е меко казано скандална. Меко казано. И едва ли има друг човек, който така добре да разбира за това, което изпитва в душата си моя гостенин и неговото семейство в мое лице. Защото това, което се случва на него, всъщност, то се случва и на мен. И аз прекрасно го разбирам. За какво става въпрос? Темата, по която ще говорим тази вечер и се надявам естествено при възможност да чуем вашите съвети, вашите мнения, коментари, защото те са важни в борбата ни да накараме най-после българските държавни и правителствени институции да започнат да работят за този, който им плаща. А този, който им плаща, сме ние, българския обикновен народ. Именно поради тази причина темата тази вечер съм е кръстил технология на безхаберието и мачкането на обикновения човек. Тази вечер ще ви разкажем за един случай, както казах, меко казано скандален. За това колко безправен е българина, когато се намира в чужбина. Случаят е на едно българско лекарско семейство, което преди повече от 6 години, като всички българи, отива в чужбина, в Италия, за да може, докато има сили и възможности, да припечели нещо, за да оцелее. Семейството на доктор Илко Димов и неговата съпруга Живка Хаджидимитрова. Тази вечер тук при мен е само доктор Илко Димов. Добър вечер, доктор Димов. Човека, който се бори, за да може по някакъв начин да помогне на своята съпруга, която за огромно съжаление става жертва на измислен и скалъпен срещу нея наказателен процес. Казвам жертва, защото когато се запознавах с документите, меко казано бях поразен. Аз съм правил предавания преди години за това, че в България няма нищо невъзможно и че няма никакъв проблем в България да изпратите призовка на мъртвец, а той да ви отговори, че е получил. Оказва се, че това се случва и в Италия. Оказва се, че съпругата на доктор Димов, доктор Живка Хаджидимитрова, е малтретирала покойници. Покойници, които тя дори не е имала възможността да види и на надгробна снимка. Но явно тя е някаква жена със свръхспособности, жена, която няма никакъв проблем да контактува с покойници, че на всичкото отгоре и да ги малтретира. Това е само един кратък анонс, защото от тук нататък ще дам възможност на доктор Илко Димов той да разкаже за 6 годишния терор, за ужаса, който изживява той и неговото семейство, за безхаберието, както на италианското правосъдие, още повече на българските компетентни органи, в лицето на президент, на министър-председател, на външно министерство, на консулските служби в Италия, които вече сигурно сами се досещате каква помощ оказват.
година и половина ви показвахме и ви разказвахме как помагаше Външно министерство в кавички, разбирайте, на задържаните невинни български моряци в Гърция. И така, доктор Димов, аз направих само един кратък анонс. Сега ще ви помоля накратко да разкажете какво се случи през 2006 година, как така вашата съпруга се превърна в един страшен престъпник. Сигурно италианската мафия и Коза Ностра са едно бледо копие спрямо вашата съпруга, която освен всичко и лекар, полагал Хипократова клетва да опазва, да се бори за човешкото здраве и за човешкия живот. Не е ли това и между другото един огромен парадокс? За италианското правораздаване не е по никакъв начин. Те могат да го обвинят в абсолютно всичко. Това са малка част от, не знам, 10% от документите, с които разполагаме. Аз мога да го докажа абсолютно цялото. Тук на бюрото виждаме наистина килограми хартия, които представляват унищожен човешки живот. Нищо друго, и килограмите хартия не помагат по никакъв начин. Но все пак трябва да отбележим за нашите зрители, че това са документи. Това са абсолютно официални които документи. Доказват тотално невинността на вашата съпруга. Но нека да започнем подред. Да се върнем. 2006 година двамата сме лекари, непризнати дипломи, съпругата ми работеше в дом за възрастни хора. Непризнати, само да уточним, непризнати дипломи в Италия, тъй като България все още не е член на Европейския съюз. Да, почва да ги признаваме по една дълга технология. Съпругата ми работеше в този дом за възрастни хора, аз работих в една фабрика. Септември 2006 започна целият ад, който и до момента не е приключил и който ежедневно наубива по малко и на парчета. На работното място на съпругата ми са дошли 3 представители на италианската финансова гвардия, търсейки документи, които съпругата ми никога не е работила, тъй като тя работеше в този старчески дом като асистент. Тя не е била лекар. Това е вашата съпруга, да. Доктор Живка Хаджидимитрова, която всъщност тя никога не е била и някакво материално отговорно лице. Не, абсолютно нищо такова. Търсите си каквато и да е работа, просто докато навлезете в италиански, навлезете в това, оправите си дипломите, знаете, че това е време на работа. Да го обясниме на по-разбираем език, тъй като в България отдавна така е модерна една европейска програма личен асистент. Всъщност, вашата съпруга нещо подобно е... Асистент, да. Асистент нещо за възрастни подобно, хора. Да. Помагала е на тези възрастни хора. Но в никакъв случай не говорим за това, че тя е извършвала някакви медикаментозни лечения, че е назначавала подобни лечения, че е диагностицирала тия хора. Нищо подобно. Нямала е достъп до никакви документи, защото говорим се пак за асистент, не за директор на старческия дом. Нямала е достъп до медикаменти, с които да лекува, защото те се назначават от лекар, който е свързан с този старчески дом, както и още 6-7 лекари, които са били свързани. Нямала е право и не го е вършила да дава медикаменти на възрастните хора. И така идват тези трима. Те нахлуват доста. Нахлули се значи, към 40 човека близо от финансовата гвардия, тъй като се оказва, че трябва да бъдат претърсени 11 души. Съпругата ми буквално се започва с вади от всичко от джобовете. Къде се съвличате? Там се съвличаме. Вади всичко от чантата, вади всичко от шкафчето. Нищо не се намира. Претърсиха жилището ни. Резултат 0. Ама 0 на 0. Абсолютно нищо не беше открито. Нищо до степен да не можеш да разбереш какво търсят. И оказва се, че единственото в нашето жилище нищо не е намерено, което няма да е очудващо, защото вие, ако сте един италиански гражданин, нормално във вашето жилище да присъстват медикаменти от държавата ви. Просто това, че сме били здрави в този момент и не сме нямали никакви документи, тъй като интелигентността на тези полицейски служители, да ги наречем, е била до степен, че те са изимали всякакви медикаменти. Каквото има, каквото няма, значи, което е изписано, което не е изписано, всичко. Нормално в едно семейство да има примерно аспирин, аналгин, нормално е да има медикаменти, но някакви витамини, да кажем, те са изимали медикаменти, без да знаят, че реално, да кажем, на някой от това семейство са изписани тези медикаменти. Това всичко се извършва в последствие за сечението. Така, във вашата съпруга при личния обиск не е открито нищо, при извършения домашен обиск също нищо не е открито. Абсолютно нула. Какво се случва тогава? Случва се, че ние сме си, да си го нарека така, глупавите българи и не разбираме какво става. В смисъл. Не съм се сблъскал с италианско правосъдие, не бях се сблъсквал до тогава, не знаех какъв ад, не знаех, че веднъж като те мернат и решат, че ти си лично отговорен за всички видове грехове на света, ще бъдеш унищожен. Няколко дни по-късно опит за контакт с българско посолство в Рим по телефона, беше ни обяснено с думи прости: спасявайте се сами. Разговор с адвокати на този кооператив, към който работеше съпругата ми, с
какво става? Какво следва? Тя попита тези служители, ги е попитала, защото аз бях на работа в този момент. Добре, какво следва от тук нататък? Ами нищо, стойте си спокойно, нищо не намерихме. Каквото и да търсим срещу вас, няма. Остава на работа близо 40 дни и началото на ноември 2006 година същите тези трима служители една вечер идват и връчват на съпругата ми заповед за арест, че тя трябва да бъде поставена под домашен арест с един огромен документ. Аз бях там. Трябваше да се стигне до тяхното полицейско управление на финансовата гвардия. Това е една казарма. Продължение на часове стояхме там, защото ги снимаха отпечатъци и ред, как да не река, технически неща, които трябваше да бъдат извършени. Съпругата ми, тъй като говорим за документи, които са написани на юридически, на безмислен юридически италиански, съпругата ми на секундата поиска преводач. И те си го написаха в документите, че първо са си написали собственото мнение. Тя е чужденка, но разбира италиански. Това е тяхното мнение. Нарочно го подчертавам това нещо, тъй като на края на този документ пише и тя иска от тук нататък да бъде асистирана от преводач. Нарочно го казвам това нещо, тъй като след няколко години по-късно след този документ Българското външно министерство си избърса ръцете с това, че тя подписала документа си за арест. Защото според тях тя била декларирала това, което си измислиха италианските финансови полицаите от италианската финансова гвардия и което те са си го написали, за да си измият ръцете, че все пак не са арестували човек, който нищо не разбира. Да, ма доктор Димов, това е най-малко смешно твърдение от страна на Българско външно министерство, защото тя дори да не го беше подписала. Те затова са дошли трима човека, другите двама ще се подпишат, че в тяхно присъствие е връчена заповедта, а тя отказала да подпише. Нейният подпис в случая има чисто формално значение. Да, но тя си подписа с гледна точка на това, че аз искам преводач, аз искам от тук нататък да разбирам какво става край мен. И този документ е подписан. Българското външно министерство 3 години по-късно се избърса ръцете по доста грозен начин с този документ. С невярното... Ще стигнем и до българското външно. И тях ги арестуваха. Започна една практика, която се оказа, че много често правораздавателните органи се използват. Организираха си една медийна кампания. Така, само че преди да стигнем до това, всъщност в какво я обвиниха тогава вашата съпруга, след като и беше наложена мярка задържане? Най-тежкото обвинение, което реално е най-големия мотив, в последствие го разбрахме, за ареста, е разхищение на средства на италианската държавна администрация чрез провеждане на множество телефонни обаждания от личен характер от служебния телефон на Дома за възрастни хора. Както искате го разбирайте, защото се оказа, че множеството частни телефонни обаждания не съществува нито едно. Просто не съществува. Тя е обвинена в нещо, което категорично е доказано, че тя не го е извършила. Към датата на арест, да. Обвинена е в малтретиране на базата на свидетелски показания, които трябва да опрем до тези свидетелски показания. Тези свидетелски показания се оказа, че са взимани на 30 май и на 1 юни 2006 година. Дадени са от две служителки на този дом за възрастни хора, които още в първите си показания, те двете се самообвиняват в инцидент, водел се убийство в последствие на пациенти. Те двете си признават, че по време на нашето дежурство стана инцидент с този пациент. Той падна. Ние му оказахме първа медицинска помощ. Де факто тези така наречени свидетелки, даже бих казал от това, което аз съм се запознал документите, лъжесвидетелки. Да, те си чисти лъжесвидетелки. Тези лъжесвидетелки, първо те се самоуличават в извършване на убийство. Да, в инцидент, който минимума, който може да се води е непредумишлено убийство. Което ги превръща и в лесно манипулирани лъжесвидетели и те са готови, защото когато се запознавахме с техните показания, ние с вас установихме, че техните показания, както обичаме да казваме ние често, са така наречени на принципа copy-paste. Да, те са абсолютно copy-paste. Буквално едно към едно, дума по дума, точки, запетайки, всичко. И ако ги накараме да го възпроизведат това нещо точно, просто е ясно, че това не може да се случи. Абсурд. Искам да подчертая, че тези две лъжесвидетелки до такава степен са познавали съпругата ми в кавички. Тоест, те не са я и познавали. В какво свидетелстваха тези лъжесвидетелки срещу вас? Оказва се, че персонала на този дом за възрастни хора масово е прибивал всичко, което намери. Ритници, юмруци, бой с бастуни,
кражби, според тях. Ако трябва да ви разбирам, доктор Димов, това, което вие сега се опитвате да ми кажете, че едва ли не този дом за възрастни хора, той е бил най-жестокото отделение на Светата инквизиция. Да. Там са се извършвали жестоки инквизиции. Да, ежедневни, да подчертаем, масови, да подчертаем, срещу всички пациенти на старческия дом, да го подчертаем. Побоите са били просто ежеминутни. Да не говорим за побой, ние говорим за сериозни изтезания и мъчения над възрастните хора. Значи в последствие вече бяха дадени още по-фалшивите показания, че е имало изхвърляне на пациенти на старческия дом от персонала през прозорците. Не знам 90 годишна баба, 90 кг тежаща да я хванете и да я хвърлите през прозореца. Това за кого говорим? Аз така жена не мога да дигна сам. Защото това са мъртво тегло. Как ще я хвърля през 50 см на прозорец? Изобщо пък не можа да разбера. Тия показания бяха допълнени в последствие. Все пак, доктор Димов, нормално е сега някои от зрителите да кажат, този доктор говори така, все пак тя е негова съпруга, доктор Хаджи Димитрова. Нормално е той да е пристрастен, да говори с пристрастие. Дайте сега обаче да обясниме на нашите зрители, а и на българските институции, които може да бъдете сигурен, че следят изкъсно всяко едно предаване в телевизия СКАТ, включително и това предаване. Дайте сега да обясниме с, така да се каже, с доказателства, защо тези свидетелки са лъжи свидетелки. Да обясниме с няколко примера, които, например, ние с вас разглеждахме в съответните документи. Първо, че те лъжат. Видимо от този документ, това е официален документ, изпратен на базата на тези лъжи свидетелски показания. Нека така само да го покажем. В който, съжалявам, че отпред има залепени други мои бележки. В този документ българската гражданка Живка Хаджи Димитрова е с две различни имена. Те до такава степен са я познавали, че дори не са знаели как се казва. Така, колеги, да го... Да, говорете. Вътре българската гражданка Живка Хаджи Димитрова е обвинена в присвояване, а другата чужденка Вивияна Димитрова, тъй като това върви, също се оказа, че името на съпругата ми, а Вивияна Димитрова е обвинена в кражба. До такава степен сме некадърни и неподготвени, че дори не можем да разберем кого трябва да обвиним. Всъщност се обвинява някакво лице, което... Две лица, от които едното съществува физически и по документи, а другото е, как да го нарека, тяхна фикция, някаква... Виртуален образ. Да, виртуалният образ на лошата чужденка. Така. Българите, за съжаление, и това трябва да се подчертае, сме доста с лошо име. Да не говорим още от времето на атентата срещу папата и какво се случи на Сергей Антонов. Италианците така имат един не лош афинитет към българските граждани. И въобще към чужденците. Зрители, че особено когато става въпрос за българин, са готови да спретнат какво ли не, защото пък им е и пределно ясно какво правителство има. Би следвало да ви бъде и пределно ясно в колко близки отношения са по-късно премиера Борисов и другия премиер Берлускони, известен с едни други наклонности. И дори когато доктор Димов ви разказва това, така нареченият принцип на копи-пейст можете веднага да го приложите в българската действителност. Защото всичко това, което се е случвало по това време в Италия, малко по-късно то започва да се случва едно към едно в България, прилагано от правителството на премиера Борисов. Така, какво се случва ли? Всъщност, както започна да разказва доктор Димов, тези така наречени лъжи свидетелки, първо свидетелства срещу доктор Живка Хаджи Димитрова, че тя е извършвала финансови злоупотреби, което по никакъв начин не се доказва, защото те говорят за едно време, в което всъщност доктор Хаджи Димитрова изобщо не е работила в този дом за възрастни.
Нали така? Това се разбра в последствие, в допълнителните им показания, че съпругата ми едната я познавала от 2001 година. А кога започва работа вашата съпруга? Края на февруари, началото на март 2005 година, но това изобщо не трябва да притеснява. В Италия лъжесвидетелските показания са нещо напълно нормално. Те и в България са напълно нормално, да ви успокоя. Съжалявам, че го научавам от вас. Надявах се, че сме някаква по-нормална държава. Доколкото разбирам обаче от реакцията на българската държавна администрация и ние вървим на италианизация на всичките ни структури. Той, господин премиера Борисов, имаше един учител, с който се прегръщаха, ходиха си на рождени дни. Да, видях голямата любов с Берлускони, но просто ме очуди това, което се случва с българите в Италия. Аз и за други случаи мога да ви разказвам до утре сутринта с българи какво се е случило в Италия. На какво се дължи тази приятелска връзка, при положение, че българите, ако искате ми вярвайте, ако искате не ми вярвайте, значи тези показания се говори за една от ЕСТ. На времето фашистите, като са отвличали от окупираните територии работници, са им слагали една бележка оста и тук, да се знае, нали, какви са тия, че са буклука от Източна Европа. Тези говорят за една от ЕСТ Европа. Същата работа. Ние сме от ЕСТ, ние сме трета категория хора, ние сме тотално ненормалните човешки... Ние не сме човешки създания в интерес на истината, по това, което видяхме и което Добре, доктор Димов, след като така или иначе се разбира, че тези две лъжи свидетелки, които освен всичко са се самоуличили в извършването на убийство, е ясно, че те са тотално зависими. Доказва се, че всичко това, което казах, и то се доказва с документи, нали, не с приказки. Да, доказва се с документи от дадени дежурства. Че те казват наистина, че те лъжи свидетелстват. Какво предприеха там италианската прокуратура, италианския съд? Италианската прокуратура им вярва на 1000%, не на 100%, защото само на базата на това, аз не знам къде в света може да съществува нормален човек, не говорим за прокурор, говорим за човек, който ще прочете две свидетелски показания, взети в два различни дни. И цялото ето това нещо, което съвпада думичка по думичка по думичка, ще реши, че е истина. Най-лошото, самообвинение в подобно убийство, според италианските закони, е незаконно. В смисъл, в момента, в който аз отида да говоря с полицаи и се самообвиня в подобно нещо, на секундата трябва да бъде спрян разпита, на секундата на мен трябва да ми бъде назначен адвокат и този адвокат трябва да защити не само свидетеля, но трябва да не допусне сключване на някаква търговска сделка между полицаите, които го разпитват, и този свидетел. В стил: аз ще скрия твоите грехове, аз ще скрия, че ти си бил замесен в този инцидент, аз ще скрия всичко, обаче ти ми дай едни други. Защото все пак някаква работа трябва да свършим, трябва да покажем какви сме герои, трябва да покажем какви сме велики. Да, но във вашия случай това нещо не се е случило. Не, те много добре, казвам, много добре знаят тези прокурори и се надявам да познават италианското законодателство. Тъй като това е решение на Касационния съд на Италия в сила. Това не са решения на племенен вожд от Горна Волта. Те не са направили нищо такова. Те на тези двете им вярват на 1000% и се започва нареждане за подслушване на телефона в дома за възрастни. Нареждане за слагане на скрити видеокамери. Нареждане за монтиране на скрити микрофони. На базата само на тези двете, нареждане за претърсване. И какво намерихме при това претърсване? Нали тези лица са свещени свидетели на тази прокуратура. Нали те казват, тя краде. А какво установяват подслушването? Колко месеца се подслушва? 4 месеца подслушване. Оказва се, че някъде юли, август, септември, октомври до края на ноември, до арестите им почти е имало подслушване на телефона на старческия дом. Това е 28 000 телефонни обаждания са подслушани. Съпругата ми я няма никъде. Ама никъде. Единия път казват 4, единия път излезнаха 6000 часа видеозаписи, защото са 3 различни камери. Съпругата ми я няма никъде. Най-лошото е, че 2011 година в съдебна зала питат един от полицаите, занимава с тия видеозаписи, които ви говорим, хиляди и хиляди часове. Вие на тези видеозаписи, поне, това го пита адвокат, поне един шамар видяхте ли? Тя не каза, вие видяхте ли ритници, хвърчащи хора през прозорците, побой? Малтретиране, изтезание. Поне един шамар видяхте ли? Отговор на полицая: не, никога. Как да повярваш на тези две лъжи свидетелки? Съпругата ми я няма в аудиозаписи. Съпругата ми я няма в видеозаписи. То не стига, че нея няма, той и другите ги няма. Те не са записали, значи говорим за нон-стоп видеозаписи. Един шамар не са записали никога. Как може да се вярва на две лъжи свидетелки? Тези лица, двете,
В крайна сметка се оказа, че те били в приятелски отношения с двама-трима от целия персонал на старческия дом. Съпругата ми си имала абсолютно лични проблеми на принципа ти скапа на чужденка, съм велика италянка и е отказала да работи с едната от тях. Просто след първите 2 нощни дежурства в екип с тази, тя е отказала да работи с нея. Работила още 2-3 пъти по лична молба на директорката на старческия дом, защото с тази велика италианска гражданка никой не е искал да работи. И тъй като се работи в екипи от по 2 души, ние няма кого да сложим, моля ти са. Моля ти са, ще ти дам отпуска, когато ти трябва, ще дам отпуска, като ходиш си оправиш документите. Моля ти са. Ела да работиш днес с нея, защото аз не мога да я пусна в екип. Тя не е в екип, тя е сама. Това нещо се доказва с 700 страници от дежурства, дадени в този старчески дом. Доказва се, че съпругата ми месеци не я е виждала. Тъй като това е една огромна сграда на 2 етажа. Единият екип, ако работи на първия етаж, той няма какво да прави на втория. Ти дори да се намирате по едно и също време в сградата, аз да съм на първия етаж, ти на втория. Ти за да дойдеш да ме видиш какво правят, ти трябва да си оставиш работното място. Това излиза, че ти декларираш, да, аз си зарязах моята работа, ходи да гледам другите какво правят. Това е абсурдно. Тази същата се увлече в лъжи. Казвам ви, то бяха просто чудеса. Същото лице декларира в съдебната... За мен беше особено наистина фрапиращо как може да обвиняват, че е малтретирала хора, вашата съпруга, които всъщност отдавна не са били между живите. Това пък е тотално доказуемо. Този списък си го изработи прокуратурата на Удине. В началото си бяха направили един списък от 29 души, после го свалиха някакси, явно, не знам, срам ли ги хвана. И този списък върви срещу всички обвинени в този случай. Вие всичките сте направили нещо на тези всички. Мен не ме интересува, че ти не си бил в Италия по това време. Ти ще доказваш, че не си бил в Италия. Мен не ме интересува, че ти не си бил на работа по времето, когато това лице е стигнало до места бърза помощ. Всъщност през цялото време вашата съпруга е била виновна до доказване на противното. Да. Само, че вие е трябвало с главата си да пробивате не бетонена стена, а някаква гранитна... Хималаите, трябваше да направим тунел през Хималаите, с глави не стана. Лошия вариант е, че тази продължи да лъже, най-информираната им свидетелка. Под клетва в съдебна зала, ако не знаете, не сте запознати, в Италия може да си давате каквито си искате фалшиви показания. Той в България също, да ви успокоя, нали? Да не си мислите, че е по-различно. Така, ако мога по някакъв начин така да ви успокоя, нали? Не, че ме успокоите, но да кажем, че надявах се, че българското правораздаване е поне малко по-нормално от италианското, но доколкото разбирам, нещата май тук са станали много лоши. Дават се показания, че аз знам, че еди коя се е малтретирана март 2006 година. Вътре в залата се стои абсолютна тишина. Прокурора нищо не реагира. Пред него си има списък с малтретирани и там се вижда, че това лице, което е малтретирано от 2006 година, е умрел в февруари 2004. Ама това няма никакво значение. А това е наш свидетел, той е светец. В крайна сметка, доктор Димов, вие и вашата съпруга получихте ли някакъв обвинителен акт, в който да се види в края на краища в какво е обвинена вашата съпруга? Да, обвинена е в даването на психотропни медикаменти, обвинена е в нанасянето на наранявания, до сега не сме разбрали на кого. Медикаментите също не разбрахме на кого ги е давала, и в малтретирането на хората по списъка. Защото ние караме по списък. Които голяма част от тях отдавна са покойници и вашата съпруга не ги е от 99-та година. Това, че вие сте там се появили в този дом за възрастни 2005 февруари, е ваш проблем. Това не е проблем на прокуратурата. Явно жена ви по някакъв телепатичен път от Стара Загора им е влияла на тези хора. Тя ги е малтретирала, не знам по какъв начин. Има умрели 2000-та година, има умрели 2004-та, има умрели 99-та. Най-интересното, има хора не били никога настанени в старческия дом. До тия как е стигнала, не се знае, били са в съседна структура, разследването е направено по най-прекрасния начин, ние изобщо не установяваме кой къде е бил, този бил ли. Има пациенти не били в старческия дом. Това също няма никакво значение. Това вие ще трябва да доказвате, че не сте направили на лицето, с което ние обвиняваме нищо. Така, само че, уважаеми зрители, това, което чувате до тук от доктор Димов, не е цялата картина. Дори сега можете да започнете да правите и един паралел между действителността, която е изживяло семейството на доктор Димов в Италия, и това, което се случва в България. Защото в един момент, за да бъде максимално убедителна тази прокуратура и този съдя, а ще бъде интересно да ви кажа кой е съдята и в какво е разобличен той. Но това малко по-късно. Се включва естествено
и цялата послушна медийна мрежа. Знаете, че в България послушните медии са готови да ви изкарат от българин, японец, китаец, ескимос и в един момент една лъжа, като се повтори 100 пъти, тя става истина. Защото доктор Живка Хаджидимитрова е много удобна да бъде описвана като един екзекутор на италианските бащи и майки и как те са изтезавани, как те са бити, мъчени и какво ли не още. Представете си тази медийна кампания и каква велика работа е свършило италианската машина, наречена в Удине прокуратура и полиция. Какъв пиар е правен, каква огромна престъпна група е разбита, защото са арестувани около 11 човека. Естествено, голямата част от тях са чужденци, като една част са румънци. Две румънки, една българка, едната е неаполитанка, това трябва да го подчертаем. В Италия да сте неаполитанец, в Северна Италия е по-страшно това да сте българин. Това са си вътрешни италиански разбирания за нещата, кой откъде, значи колкото отиваме по-на север, аз съм по-човек, колкото отиваме по-на юг, ти си толкова по-скапан индивид. Точно. Относно тази медийна кампания, само ако мога да вмъкна. Даже би ги помолил да ги покажете, вие си правили разпечатки. Разпечатката е до момента, в който ми писна, защото те продължиха да излизат. Значи само за първите... Ето там на камерата ги покажете, доктор Дим. Само за първите 2 години... Ето това са, уважаеми зрители, разпечатките на всички писания, излъчвания, по вестници, по телевизии, каквото ви дойде на акъла, за да се показва какъв велик престъпник е доктор Живка Хаджидимитрова и естествено и останалите с нея. Така. Това са, колкото ги бях засякал, около 3 милиона копия на вестници. Само за по-малко от първите 2 години излезнаха приблизително 70 материала. Прокуратурата, разбира се, под вещото ръководство на тогавашния шеф на прокуратурата на Удине си организира медийна кампания направо с викане на телевизии и на журналисти вътре в самата прокуратура, за да докажем за какви ужаси става дума и ние какви сме велики и какво сме разбили. Просто един ден след ареста им, само в един вестник излезнаха 8 различни статии. Телевизиите гръмнаха. Един от каналите на Берлускони, канал 5, журналиста започваше репортажа му с "Беше разкрит концлагер в Латизана". Просто ние говорим за доктор Менгеле. Може би не сте много наясно, доктор Димов, но аз не случайно казах на нашите зрители да правят паралел с това, за което разказваме тук тази вечер в студиото. Защото, уважаеми зрители, на вас ви е ясна дейността на една държавна фирма, която ние сме кръстили МВР Pictures, която облъчваше българския ефир медиен с какви ли не кадри, за какви ли не велики арести, с падане на колене, ти си престъпник и какво ли не още, какво ли не вие сте гледали и в крайна сметка всички тези хора се оказаха в един момент от велики престъпници невинни. Така, естествено и до ден днешен не сме видяли нито един министър осъден, нито един висш държавен чиновник, дори онази Калинка, която беше разобличена в какво ли не, в крайна сметка е на свобода, но стигаме вече и до нещо по-съществено. Защото до тук доктор Димов разказваше за десетки нарушени човешки права на неговата съпруга. И тук следва логичния въпрос. Доктор Димов, вие потърсихте ли в края на краищата, като виждате за какво става въпрос, за съдействие в българските държавни институции? Не знам как да го формулирам. За съжаление, да. Точно, ясно и кратко, както трябва да. Да. Хайде сега да започнем да разказваме на нашите зрители подред към кого се обърнахте, каква помощ получихте или не получихте. Август 2007 година се прибрахме в отпуска в България. Аз поразглеждах така какво става и стигнахме до президентството. Има отдел молби и жалби. Описахме буквално това, което знаехме. Течеше разследване, ние нямахме дори достъп до всички документи.
с молба за помощ обясняваме, че се случват някакви ужаси, че се случват такива и такива фалшифицирани показания и не помня още какво писахме. Така. Отправихте молба до президента директно искаме помощ. Ние обясняваме това, което знаем. Оттам се отиде, обясниха ни, че има Върховна касационна прокуратура, има отдел международно правно сътрудничество, отидете, пуснете жалба до тях, нали, да ви помогнат от юридическа гледна точка. Започнаха веселбите на секундата. Честно ви го казвам, то е просто някаква комедия. Върховна касационна прокуратура, вместо или да ни обясни, че ви бъркате, или вместо да ни обясни, съжалявам, че тогава беше президента вече тук, минаха години, или да ни обясни поне какво да направим, или че грешим, те прехвърлят цялата ни жалба на Министерство на външните работи. Министерство на външните работи да е преценяла от юридическа гледна точка. Дипломати да преценят от юридическа гледна точка. Те ни отговориха с едно писмо, уведомяване, че Министерство на външните работи не може да прецени от юридическа гледна точка такива документи. 2007 година напотърсиха от Генерално консулство в Милано, което тогава съществуваше, сега в името на мизерията на България, или не знам как да го нарека, явно финанси вече няма за нищо, затвориха Генералното консулство в Милано. Обясниха ни, че е пристигнало такова писмо, че те ще се опитат да направят нещо, това са телефонни разговори, ви говоря, и че има българска адвокатка. Адвокат, която е българка, която е с признати права в Италия. Ние сменихме на секундата единия италиански адвокат с тази българка. Те казват, ние ще пратим някакво писмо и настъпи една тишина. Адвокатката българската казва, запозна се с документите, казва... Края на краищата аз искам да попитам, все пак не се ли появи български консул, който да отиде и да каже, уважаеми господа, италианци, колеги, вие нарушавате човешките права на един български гражданин в лицето на доктор Живка Хаджидимитрова. Говорим смешни неща. Да връчат някаква протестна нота. Говорим абсолютно смешни неща. Моля ви, българските консули не са такива хора. Те не са пратени там за такива действия. Аз ви питам, защото още през далечната 67 година, уважаеми зрители, аз не един и два пъти съм вечел тази така наречена Виенска конвенция, която дава пълни правомощия на българските консули да защитават правата на българските граждани, съгласно Европейската конвенция за защита на човешките права. И затова не един и два пъти ние сме се обръщали и сме настоявали така нареченото външно министерство. Нека да го видим и този велик външен министър, който аз не го видях един път, да защити някой български гражданин. Покажете го, колеги, да го видят за пореден път. И аз се надявам това да му е първия и последен мандат като министър в българско правителство на този господин, който виждате как небрежно се е вързал едно червено конче на ръката, за да не бъде урочасан. Сякаш е свършил някаква велика работа и е защитил по някакъв начин нещата. Защото да, вие 2007 година сте писали до един друг президент, който вече не е президент, но вие след това пишете и до господин Росен Плевнелиев. Аз искам да покажа на нашите зрители, тук е една извадка от всичките писма и молби, които сте писали с надежда за помощ. Това са просто си така наредени хронологично. Всичките молби, които семейството на доктор Димов и по-точно неговата съпруга, къде лично, къде чрез него като съпруг, е отправила до българските институции. И за да ви бъде ясно, уважаеми зрители, ще прочета. До президента на Република България господин Росен Плевнелиев. Нека да го видим и този така наречен президент. Знаем по какъв начин стана президент. С молба към ваш изходящ номер 94-01-566 от 14 август 94-16 от 2 ноември 2010 година до министър-председателя господин Бойко Борисов, до Министерство на външните работи. Нека видим и господина Борисова. Той е толкова зет в рязане на ленти и строеж на магистрали, че изобщо не го интересува какво става с обикновения човек. До Министерство на външните работи Николай Младенов, до Народното събрание господин и Комисията по правата на човека, вероизповеданията, жалбите и петициите господин Йордан Бакалов. Тук, уважаеми зрители, е редно да отбележа, че единствено получават отговор
доктор Димов, Това е първата ни молба към Народното събрание от средата на 2010 година. Председателя на тази комисия по правата на човека, от народния представител господин Йордан Бакалов. Ето го този отговор, ако обичате, колеги. Това е единственият отговор. Между другото, в отговора Йордан Бакалов се отправя към Външно министерство, към българските институции, че има нарушени права на български гражданин. Че има нарушени права, човешки права, и че те трябва незабавно да защитат българския гражданин така, както повелява Конституцията. А Конституцията казва, че където и да се намира в света български гражданин, той има право на защита от българската държава. В лицето, естествено, на нейните институции. Само че българската държава... Искам да вмъкна само едно уточнение. Значи, тези отговори ние ги получаваме на базата на първата ни молба от януари 2010 година. Аз на това, което в момента вие демонстрирахте, до тук получих следното. На 19 декември 2012 година, т.е. буквално преди 4 дни, след това, като го пуснахме, аз отидах на 26 ноември. Само и да покажа молбата, какво сте пуснали, защото вие пускате наново една молба, която е 30 страници, изброени нарушения, в която подробно описвате, ето е цялата тази молба, в която подробно описвате какви са нарушените човешки права на вашата съпруга. Да, и какви престъпления са извършени срещу нея по време на това цялото италианско садистично шоу. Която молба завършва към всеки един. Искам само да покажем и това, уважаеми колеги, на нашите зрители, като тя завършва с персонална молба за помощ. Ето, господин президент, молим за помощ. Господин премиер, молим за помощ. До Народното събрание молим за вашата намеса. До министъра на правосъдието, госпожа Диана Ковачева, молим за помощ. До главния прокурор молим за помощ. Той е такава помощ, ми го каже, че нямам кой да види. До омбудсмана молим за помощ. Така. И така нататък, до инспектората на Министерския съвет, до инспектората на Министерство на външните работи и едни 4 листа молба персонално за помощ да вмъкна, че как към работят български институции. Значи на 26 ноември, въпреки че това е изпратено на 19 ноември, аз отидах на 26 ноември до президентството и подадах нова молба, че поради целият този хаос, поради цялото това нарушение на всички възможни права, поради това, че българската конституция я използват за звуков фон не знам на какво, аз искам лична среща с президента. Това беше 26 ноември. Преди 4 дни е получен отговор от администрацията на президента, че поради неговата професионална ангажираност и заетост, такава среща не може да се състои. Мога веднага да ви кажа къде ще го срещнете господин президента. Само след няколко дни господин е този същия президент. На един от зимните курорти ще го видите така облечен, добре екипиран в скиорска екипировка. Ще открие поредния сезон, така наречения свръхангажиран президент. Това е отговор от президентството. Само, че там, ако отидете до него, може и бой да изядете от тези... гавази. Предполагам го. Това е отговор от президента, който получихме. Друго, което сме получили на тази последна и поредна молба, тъй като това е последна, но една от многото от поредни молби, е от инспектората на Министерски съвет, които пак се обръщат към Министерство на външните работи. Аз не можа да разбера за какво това Министерство на външните работи го търсят, при положение, че се вижда, че това работа не върши. Отделно до главния прокурор, който в интерес на истината в момента, в който това писмо пристигна, то нямаше такъв. Всичко е прехвърлено отново през Върховна касационна прокуратура, на Окръжна прокуратура Стара Загора, то от своя страна на Районна прокуратура Стара Загора, където след едни титанични битки през 2010 година успяхме да заведем тъй наречения паралелен процес на течащия в Италия. Както винаги италианците показаха на цялата българска държавна администрация за какво нас считат. То е за едно голямо кръгло нищо. Тъй като от 2010 година Районна прокуратура Стара Загора се опитва да получи документи по случая. Познайте дали са им отговорили адекватно, в срок и с това, което те са поискали. Отговорили са им абсолютна
глупост в началото. Първият отговор е бил, че да, българската гражданка Живка Хаджи Димитрова е лекар с призната лекарска диплома и член на Лекарския съюз на Удине. Това какво общо нещо с една съдебна поръчка има, не се разбра. Оттам нататък те продължават да искат документи. Доколкото аз знам, по моя информация, тъй като аз съм разпитан като свидетел от следствена служба в Стара Загора, 5 пъти са изпращали съдебни поръчки. Накрая прословутия списък с кандидат прибитите вампири, извинявам се, призраци, пак е пристигнал и до Стара Загора. Съпругата ми отново е обвинена в някакви малтретиране на някакви умрели 99-та, 2000-та, 2004 година, кой кога му дойде. Хора, за които никой нищо не е установил. Хора, за които не е установено по абсолютно никакъв начин, че съпругата ми въобще се е приближавала до тях по време на дежурство. Да, ма вижте, аз искам нещо друго да ви попитам. Толкова ли беше сложно българските институции да отправят един въпрос, който да кажат: искаме да бъдем запознати с жалбите на малтретираните лица. А то няма такива. И с медицински документи, удостоверения, съдебно-медицински удостоверения за извършени телесни повреди върху тези лица. Не съществуват жалби. Ама някой поиска ли нещо такова? Кой, от България? Да. Поискали са ги, само че никога няма ги получат. Кандидат малтретираните са мъртви всичките. Те не могат да бъдат разпитани. С изключение на едно лице, аз това, което знам. При това положение следва друг въпрос. Връчи ли тогава българския консул, посланник, нота до италианското правителство? Значи, първият опит за получаване на някаква информация на българско генерално консулство през 2007 година е изпращане на въпрос, че се интересуват от ставащото със съпругата ми, до съдия за предварително разследване, тъй като говорим за период, в който не беше прекратено разследването. До този момент целият случай е в ръцете на съдията за предварително разследване. Съдията, те му го пращат този факс, за който ние имаме информация от 2009 година го получихме, но най-интересното на нас ни дадаха всички документи, които те са изпратили, но не ни дадаха, когато изпращате факс, за да се потвърди получаването му, пристига един отговор от факса, на който сте го изпратили. Ние такъв отговор нямаме. Аз и до сега не съм уверен, че това още е отишло на нормалния телефон, на който е трябвало да отиде. Този съдия за предварително разследване, който се беше съгласил, че съпругата ми е извършвала престъпление срещу италианската държавна администрация, което държа да подчертая, за да ме обвинят подобно нещо в Италия, защото това не е кражба, това не е присвояване на нещо. Вие реално извършвате престъпление по служба като служебно лице. Вие не сте служител на италианската държавна администрация. Как могат да ме обвинят въобще в такова нещо? На никой не му пука. Този съдия и до сега чакат отговор. Между другото, кажете, какво се случи с този съдия? Поради каква причина беше отстранен този съдия? Все пак е интересно да се знае какъв съдия е... Съдията беше отстранен от съда на град Удине, тъй като две служителки на съда на град Удине са подали срещу него жалба за това, че той е онанирал в тяхно присъствие, те хукнали да бягат, той ги последвал, вършейки същите действия. Тъй като говорим се пак за Италия, тъй като говорим за държава, в която съдии и прокурори са също толкова недосегаеми, както и в много други държави, за съжаление, колкото виждам и в България. Съдята накрая, съда на Болония, излезна с решението, че той не е онанирал, а се е чесал, защото имал страшно тежка екзема между краката. Аз съм лекар, честно да ви кажа, не мога да се сетя каква е тази тежка екзема, от която като се начешиш, накрая, както твърдят двете служителки, се налага да си бършиш ръката от бяла течност. Влезнахме малко в еротичен филм, тук съжалявам, че го казвам. Се наложило съдята да си бърши в носна кърпичка някаква бяла течност от ръката. Това е някаква екзема много странна, защото екзема да я разчешиш може да изкърви. Но бели течности не текат, това такава количество гной, този човек не е можел да се движи. Българските власти все още чакат от същия този прекрасен съдия да получат отговор от 2007 година. След една тежка битка и след като 2010 година аз се наложи да стоя в България 4 месеца, пишейки писма, вярвайте ми, с изключение на патриарха до всички други, изведнъж се задействаха и решиха нашите българи велики да изпратят вербална нота до Министерството Да бъдем по-точни, нашите велики правителствени служби. Точно така. През посолството на Република България в Рим, ето е тази вербална нота и отговора на нея, изпращат една вербална нота в стил велики бели господари италиански. Аз ви помоля съвсем кратко, тя безстои няколко реда, да зачетете на нашите зрители, за да видят какъв стил е. Посолството на Република България представя своите комплименти на Министерството на външните работи на Италианската република и
иска с информация за течащ наказателен процес по номера изброен в съда на Удине, в който е замесена българската гражданка Живка Димитрова Хаджидимитрова, родена еди къде си. Молим Министерството, тъй като е поискано от Министерството на външните работи на Република България, Министерството на правосъдието на Република България, да получим официална информация за развитието на горе споменатия процес. И пак се започват за нашите уважения на вашите уважения. Тази нота е изпратена на 23 ноември 2010 година. Две седмици по-късно някой се сеща тази велика нота. Не, това са 10 реда, от които 5 реда са извинения и благодарим ви много и нашите комплименти на вашите комплименти. Които 5 реда са, разбирайте, уважаеми зрители, метани, поклон до земята. 2 седмици по-късно, някой, не знам, значи в посолството, аз не мога да разчита тук, тъй като това са ксерокопия, не мога да разчита никой се е подписвал на тая нота, никакви изходящи номера има. 2 седмици по-късно изведнъж на някой му е хрумнало, че все пак тази нота може би трябва да се базира на нещо. Трябва да бъде облечена в юридически и правен език. Взели, че доизпратили едно допълнение на първата нота, в което се казва, че искането се базира на Конвенцията за взаимопомощ по наказателно-правните въпроси на Европейския съюз. Чета го буквално, превеждам го през 2 реда, защото безмислено. Както и да е, през цялото време те са поискали информация по течащия процес, който те цитират с конкретни номера. Тъй като явно в Италия считат, че българите са някакви третокласно и дивашко племе от не знам коя държава, да не споменам. Нека да покажем и тази доуточняваща нота на нашите зрители, за да видят какви компетентни служители на Външно министерство би следвало да ви защитават, уважаеми зрители. А след това ще направя своя коментар. Приблизително 2 месеца по-късно Министерството на външните работи на Италия представя своите комплименти на българското посолство. Те само комплименти си раздават хората. И във връзка с изпратената от вас от 23 ноември, т.е. от първата нота, с която искате информация разглеждаща българската гражданка Живка Хаджидимитрова, Министерството на правосъдието на Италия ви казва, че същата не изглежда да е в италиански затвор. Нищо общо с повдигнатия въпрос в нотата, нищо общо с информацията, която е поискана. Като гледам какъв въпрос е повдигнат в така наречената вербална нота, доктор Димов, трябва да ви кажа, че просто ме е срам, че такива национално безотговорни лица би следвало да защитават българите. Това е отговора на, ако искате да го покажете. Това е, съгласно Виенската конвенция, а да не говорим, уважаеми зрители, че тези лица трябва да представляват и България. Защото един национално отговорен консул, посланник, би следвало неговата вербална нота да бъде в следващия стил, поне според мен. Уважаеми господа, имаме данни за нарушаване на човешките права на българския гражданин Живка Хаджидимитрова. Българското правителство и България е силно обезпокоена с това, което се случва, поради което настояваме незабавно да бъдат предоставени съгласно еди коя си Европейска конвенция, съгласно споразумение за международно правна помощ и така нататък, всички документи и възможно най-бързо да бъде решен въпроса с нашата гражданка. Твърдо и ясно и категорично. А не комплименти, поклони, целувки, прегръдки и не знам си какво. Щото им дреме за обикновения българин. Защото онзи посланник или консул, съгласно същата тази Виенска конвенция, е накичен с 100 000 преференции, с освободен от плащане на данъци, пълен имунитет, не знам си какво, не знам си що, само и само да може да си върши спокойно работата. Ето как я вършат. Ето на какви хора ние плащаме тлъсти заплати. Това ли заслужава българския народ? Може би... Това заслужаваме явно. За сега с тези случки, които ни се случват, с тази криворазбрана по българска демокрация, аз искам да мъкна на нещо, не знам, не съм много добре с турския, но в нормалните държави демокрация произлиза от демос, от народ.
В България, за съжаление, думата демокрация май произлезна от турската дума домус, което е свиня. Сигурно. Съжалявам, че го казвам, не вярвах на това нещо. Просто в крайна сметка Министерството на правосъдието на Република България, например, е поискало информация от Министерството на външните работи. Всички министерства в България си искат информация едно от друго. Защото сме си наши хора, доколкото разбирам. Значи, такъв отговор са получили в Министерството... Те непрекъснато се информират. Не, те ни други се информират и са много уважаеми едни към други. Така, уважаеми зрители, телефоните вече са изписани, тъй като напредваме във времето. Вие също може да вземете отношение в нашата дискусия тази вечер. Така, добър вечер. Добър вечер, господин Байрактаров. Слушам ви, откъде се обаждате. Румен се почувам. Здравейте. Здравейте. Поздравявам и доктора. Господин Байрактаров, знаете ли коя е причината на този човек да не мръднат нещата нито на сантиметър? Затова, защото България, особено в Европейския съюз, да не говорим за света, няма никакъв авторитет. Особено при посещението на нашия министър-председател в Америка, аз бях в Германия. Като са види на 4 очи, ще ви кажа какви бяха отзивите в Германия. Напротив, кажете ги сега какви са били отзивите. Що трябва на 4 очи си ги казваме? Казвайте, каквото има да казвате, го казвайте. Казвам го. Възмутени са и политици, и народ, и общинари, че нашия министър-председател прескача Европа през океаната, отива чак в Америка. Искам да кажа и две думи на доктора. Доктор Димов, да. Искам да ви кажа, че тази вечер вие сте попаднали на правилното място, в правилната телевизия, защото друга телевизия няма да отрази вашия проблем. Както помогнаха на моряците, и бързам да кажа, че се опитаха да се накичат с тая слава външно министерство, че едва ли не те са направили така, че нашите моряци да се освободят от Гърция, а най-главната заслуга беше на господин Симеонов и на господин Байрактаров. Това са хората, които могат да ви помогнат, ако ще ви помогнат. Друго спасение няма. Не чакайте от тази България нищо хубаво, никаква помощ. Благодаря ви. И аз ви благодаря. Все пак трябва да ви кажа, че телевизия СКАТ не е с неограничени възможности. Добър вечер. Добър вечер. Слушам ви, откъде се обаждате. Слушам ви. Да, слушам ви, откъде се обаждате. Владимир Илия съм от Русия. Здравейте, господин Байрактаров. Пак ще ме безпокоя, няма за къде. Просто доктора да не се отчаява. Това, дето ви показвате, то е капка в морето, спрямо моето. Аз имам над 1550 преписки, жалби и постановления по тулене. Разбирате ли ма? 2000-та година ме арестуват от дома. Посред нощ. Правиха опити с инжекции с психолекарства да ме убият. И всичко са потули на грама, осъдиха 24 000 лева от 2004 година върнат лихви. И сега, когато ви раздолих и ги разпечатах на ново, съставиха документ с невярно съдържание, преди 6 месеца съм осъден и върват на стресни искове срещу прокурори, полицаи пред мене фалшифицират моя подпис. Вие разбирате ли за какво? Аз не случайно казах, че това, което разказва доктор Димов в Италия, всъщност то вече е пренесено като действителност в България. Той, което става в... Да, разбрах ви. Аз съм чел и вашите писма, вие ми бяхте писали. Господин Байрактаров, дайте след много година да направим... Уважаеми господине, пазарлъци в ефир не можем да правиме. Имам 2 ръце, 1 глава, 2 крака и 4 предавания в месеца. Сега смятам, че съм обяснил на нормален език, че получавам стотици и хиляди писма. Всеки иска да разгледам неговия случай, пък аз не съм всемогъщ. Така че имайте търпение просто. Когато дойде вашия ред, ще кажем вашите такова. Добър вечер. Добър вечер. Господин Байрактаров. Само ако обичате, изключете звука на телевизора. Господин Байрактаров. Слушам ви. Като ги погледнете, не само то... Чувате ме, нали? Чувам ви, да, без... Да. Той човек, който е до вас, съжалявам го, не само той пострадаш. Много хора страдат като него. Това правителство, тия министри, тия финанси, тия посланици, всичко е лапачи с пеликански гуши. А това момче, къде го показахте с червената връчица, то ми се вижда неадекватно. Това с червената... Я да го покажем, колеги. Да си платят за всичко това, което се направи страданията на хората. Лека вечер. Това говорите за момчето с червеното конче на ръката, нали? Така, зрителът затвори, но ние го показваме.
Така. Добър вечер. Ало. Слушам ви, откъде се обаждате. Добър вечер, господин Байрактаров. Слушам ви, откъде се обаждате. От Добрич. Заповядайте. Ами аз мога да ви кажа защо не му помагат на човека. Кои? На него не му се помага първо, защото ние знаете какъв главен прокурор имахме до сега и кой е новия главен прокурор. Какъв имахме до сега и кой е новия главен прокурор? Дайте да говориме с точни и ясни думи и изречения. Добре, значи точно ви казвам, че хората не виждат в неговото дело начин да придобият материални средства в смисъл пари. Така че този човек, държавата няма да му помогне, докато не види в неговото дело възможност за печелене на пари. Това исках да ви кажа. Ако трябва да ви разбирам, искате да кажете, че молбата на човека трябва да бъде сгъната така и в нея да се намират някакви знаци близки до финикийските. Точно така. Иначе няма никакъв успех. Тежко и горко ни тогава. Така е. За съжаление, такава е държавата. Ние допускаме да бъде такава. И ние трябва да носим също своята отговорност. Ами аз смятам, че той трябва да намери фондации, които са той не е единствения, който страда от дипломацията на България и заедно с тях, заедно да се търсят правата, иначе сам човека нищо не може да помогне. Убеден съм, че не е единствения, защото над 2 милиона българи станаха жертва на системата през последните 20 години. И трябва да го отчетем това нещо. И от тези 2 милиона ви е ясно, че къде ли не по света различни репресивни апарати се гаврат с наши сънародници. Точно така. И като ви казах, че господин Цацаров как беше избран, ами той беше избран под заплахата на господин Бойко Борисов да не вземе да разследва останалите прокурори, които го избраха, съдии, които го избраха, да не им разследват тяхното положение, защото всичките са корумпирани. И точно за това и няма да има успех господина, който е с вас и който си търси правата. Сигурно за това още не може да се сформира пълен състав на Конституционния съд. Точно така е. Сигурно, защото който го издигнат, той лъсва като, как се казва, да не казвам точно. Добър вечер. Добър вечер. Моля, изчакайте обаждането на... Мога да ви изчакам. Добър вечер. Добър вечер, господин Байрактаров. Значи наистина се чувствам на човека и с тая машина, която е италианската, наистина много трудно да може да се сбори. И крайно време е да чукне по масата, да каже на италианците баста, но нищо не може да направи. А кой да чукне? Кажете ми, кой да чукне? Доктор Димов да чукне на масата, да каже на италианците баста, но просто... Най-много да го вкарат и него в затвора, при положение, че онзи с червеното конче, виждате как така небрежно с фине се застанал и не му дреме за българския гражданин. Нямат нищо общо с този нашия смешник, вътрешен министър. И искам в ефир да кажа нещо, може ли? Стига да не е нещо нецензурно. Националният фронт за спасение на България в Шумен ще претърпи пълно фиаско с този господин Велчо Василев. Сега това са много крайни приказки. Как беше обявено, заповядайте, отидахме в Бач. Така, уважаеми господин Велчо Василев го познавам лично, един изключително свестен човек. Не го познавате, но той играе в Шумен с ДПС и с БСП. Ще видите... Много се отнесахте, изобщо не е така, това за което говорите. Казах ви, че много се отнесохте. Добре. Хубаво, има си хора, които се занимават с тези неща, но когато говорите, давайте някакви факти все пак. Така, тук не можа да изчака зрителя. Така, добър вечер. Добър вечер, господин Байрактаров. Обаждам се от Царево. Да. Във връзка с случая на семейство Илко Димов, доктор Илко Димов и Живка Хаджи Димитрова. Това са едни лекари, които са всеотдайни в професията си. Тук в бърза помощ в Царево спасиха много спешни случаи, много човешки животи. Много ви моля, направете нещо за тези хора, за това прекрасно семейство. Нека да не стане като нашите медици в Ливия. Много ви моля, това са прекрасно семейство, това са всеотдайни хора, те дежуряха
бяха... Добре, госпожо, аз разбирам, че вие ги познавате лично двамата като доктори. Да работихме в Казвате, че са спасили доста Много човешки животи. В спешна помощ в Царево работиха. Вие можете ли да повярвате, че доктор Живка Хаджи Димитрова е едва ли не доктор Менгеле? Ама какво да ви кажа? Ама това хора се раздаваха и в местото, където живееха в квартал Василико, независимо, че не са на работа. Не вярвам и и с нищо, нека те не могат да докажат нищо. Обвинявате неправилно, обвинявате... Не знам как да се... Можете ли да, примерно вие за себе си да отговорите, защо българското правителство не взема никакво отношение? Правителство нищо не прави за никои българи. Спомнете си случая Либия, медиците от Либия. Добре, аз сега ще ви попитам и нещо друго. Кажете му. Ето, вие казвате, че доктор Димов и неговата съпруга доктор Хаджи Димитрова са работили в бърза помощ в Царево. Хайде сега аз бих ви попитал, ще се ангажира ли царевския кмет, например, да изпрати една декларация до българския външен министър или до българския министър-председател, да се окаже незабавно помощ и съдействие на това семейство, което е помагало на жителите на община Царево? Ами, би трябвало, въпреки че той тогава не беше кмет. Няма значение. Днес като е кмет. Би трябвало, мисля, че малко или много се познават. Аз не знам дали да се представя, обажда се Жорка Христова. Така, няма значение, нали? Все пак този кмет също е бил по това време, когато са помагали тези двама лекари, също е и продължава да бъде жител на община Царево. Нищо чудно и на него да са помагали. Те са тези хора. Просто това са великолепни хора. Те заедно дежуряха двамата, когато единият беше дежурен в бърза помощ, другия за да помага, да няма смъртни случаи. Да, доколкото знам, доктор Хаджи Димитрова е и детски лекар. Тя е помагала. Педиатър, тя е посред нощи се е дигали от тях и е помагала на много дечица, на много хора. Дори лично на моя баща, тя беше причината да бъде спасен. Ето аз днеска, уважаема госпожо, ви давам веднага една идея. Спокойно можете отутре в Царево, като хора, които са били получавали помощ от тези двама лекари, да започнете отутре, али да не е отутре, ма веднага след коледните празници, да организирате една подписка в тяхна подкрепа. Може да. Въпреки, че съм много заета, защото баща ми е инвалид и го гледа. Вие може да се съберете там, царевци, най-лесно е да кажем, всички сме много заети. Да подема тая кампания. Защото наистина тези хора заслужават. След като заслужават, ето, вие царевци сте, примерно, трябва от вас да тръгне. И не мога да повярвам и никога няма да го направя. Ето, обадете се, там имаме наши репортери. Медийно ще бъде отразена подписката, ще бъде разгласена. Тъй, че имате възможността да помогнете. Аз каквото мога, го правя. Знаете, че не съм се спрял. И виждам, редовно следя вашето предаване и съм ваша фенка. И слушам какви съдби човешки разрешавате. Дано и на тези хора помогнете. Добре, благодаря ви. До чуване. Да. Добър вечер. Добър вечер, искам да бъда включен предаването. Включен сте, в ефир сте, на живо, откъде се обаждате? Добър вечер, казвам се Ради Жилясков от село Тракия. Да. Специални поздрави на семейството Димови. На Маливо. Лично познавам семейство на доктор Димо, майка му и неговото семейство. Няма да се плашиш, продължаваш същия дух. Благодаря. Каква подкрепа бихте оказали вие? Бихте ли организирали подписка там на място? Не мога да кажа, ще помисля, той знае, че аз съм мъжко момче и с който мога ще му помогна. Значи, вижте, важно е да се консолидира цялата общественост, която да застане за това семейство, защото аз се запознах с огромна част от документите и лично за себе си съм твърдо убеден, че тази жена е просто жертва на една система, която искала да демонстрира, че върши някаква работа, без да има капка вина. Поне за себе си аз съм тотално убеден. Аз гарантирам, че семейството Димови са чисти. Това е оклеветено. Да, но трябва и една масова обществена подкрепа. Мога, ще помогна. Добре, благодаря ви, господин Желясков. Добър вечер. Добър вечер, господин Байрактаров.
Да, слушам ви. Откъде се обаждате, госпожо? Аз се обаждам от Козлодуй. Наталия Георгиева се казвам. Да. Значи говорим за правата на човека, за нарушаване на правата на човека. Значи в Козлодуй от доста време ме тормозят и стормозиха ме. Добре, госпожо, напишете моите ми... човешки права са нарушени. Подадох молба в прокуратура. Напишете сигнал, опишете за какво става въпрос, защото... Обадих се и в руското посолство. Госпожо, напишете сигнал до нас. Момента, ще ви кажа какво нарушение. Ама нямаме време, ефирно време нямаме, за да ви слушам, а няма и как да го разрешим по телефона. Не, напишете писмо до телевизия СКАТ, до мене, за какво опишете, за какво става въпрос, за да можем да го разгледаме по-обстойно случая. Добре. Няма, просто по телефона не можем да го решиме, само губим време. Лека вечер. И аз ви благодаря, че ме разбрахте. Добър вечер. Добър вечер. Слушам ви, откъде се обаждате. Обаждам се от Димитровград. Да, заповядайте. Казвам се Николай Колев. Да? Не съм босия. Добре. Кралички. Лежал съм по затворите. Живковите 74-5 година. И между другото съм последния директор в Междуреченск Коми, където знам, че някога сте били. В Коми, да, в Междуреченск не. Давайте конкретно. Значи съпричастен съм към съдбата на доктор Димов. Неговия случай е показателен за това, че българският народ е обречен на унищожение. Друга дума не мога да намеря. Добре, искам да ви попитам, господин Колев, защо българският народ позволява, така ако мога да използвам жаргонен израз, по такъв левашки начин да бъде унищожаван от тези, на които той плаща заплати? Наречени държавна администрация, правителство. Според мен българският народ е толкова зашеметен, че той не знае, все още не знае как да надигне глава и срещу кого да надигне. И какво трябва да се случи? Българският народ е доведен до просешка тояга. Българският народ го малтретират. Извършва се тотален геноцид над българския народ. Българският народ, където да отиде по света, не е зачитан и не му се зачитат никакви негови права. Какво трябва да се случи? Значи трябва да се прекара през младенството, през главата. По-селски казано, през кратуната. На большинството от народа, ако не му мине през кратуната какво става, значи трудно може да се оправи. А по-градски трябва да изритаме тиквата. Така ли да го разбираме? Това е най-древното нещо, което може да се случи. Добре. Разбрах ви. Благодаря ви, че се обадихте. Добър вечер. Добър вечер. Добър вечер. Слушам ви, ако обичате, изключете звука на телевизора. Откъде се обаждате? Да, ако обичате, изключете звука на телевизора, уважаема госпожо. Да. Извинявам. Слушам ви сега. Искам да кажа за тази вечер по този въпрос. Докато не вземем поука от гърците, от тяхния народ, няма да се оправи в България. И идвам се, 7 години бях в Гърция, 71 годишна съм. Там народа е съвсем по-друг. Като юмрук. И въпреки, че казваме, че сме голяма работа, нашия народ, ние сме нищо пред гърците. Ето, гърците имат коледни. Въобще, там народа живее. Държавата е зле, но народа живее. А тук? Тук държавата е добре, народа е зле. Ама как днеска, например, господина Борисова заяви в прав текст, че той е увеличил пенсиите на българските пенсионери? Да. Само не разбрахме кога го е направил. Аз съм с 145 лева и ще ме направят 150. Честито. Добре, че се усетих на време. И как ще ги изхарчите? Стоях 7 години, няма да ровя по контейнер. И как ще ги харчите тези толкова много пари, уважаема госпожо от Хасково? Ще се направя ремонт на къщата. Не, тези 150 лева, как ще ги харчите? Помощ трябва ли ви?
Не, аз в Гърция се заработих пари. Да, разбрах, но ми е интересно как ще харчите вашите... Не мога. С тия пари шарове из контейнера. 150 лева шарове из контейнера. С 150 лева за ток, за вода, храна, лекарства. Не знам, явно българския пенсионер... Явно българския народ сме нищо народ. За мен е така. Защото гърците, аз бях по време, когато имаше стачки и тяхните профсъюзи не са подкупни. Тежки думи казвате, но за огромно съжаление няма как да не се съгласа с тях, защото в крайна сметка... Казвам истината, на 71 година съм, 7 години стоя в Гърция, видях живот. След като и българските пенсионери вече са принудени да се превръщат в гасарбайтери, за да си осигурят по някакъв начин старините... Да, който казва, че е добре, не. Кажете, така казват от правителството. Че всички сме много добре в България, че държавата е стабилна, финансовата система е стабилна. Защото народа... Просто сме народ. Добре, благодаря ви, че се обадихте. Добър вечер. Добър вечер. Слушам ви, откъде се обадихте. Добър вечер на доктор Димов. Искам да му направя едно предложение, но съвсем сериозно. Освен на другите възможни варианти, нека да опита още един и той да отнесе въпроса до папата. Да отнесе въпроса до папата? Да. До Ватикана? Съвсем сериозно го правя това предложение. Вие откъде се обаждате? От Шумен. От Шумен. А примерно, бихте ли приели едно такова предложение да се организира в Шумен една подписка в защитата на доктор Живка Хаджи Димитрова за това, че несправедливо 6 години... Напълно възможно, но мисля, че няма да има нужния ефект. Нека да покажем, че обществото подкрепа своите български съграждани, пък да видиме. Така казваха и за българските моряци, но както виждате, подписката даде сериозен ефект. Хубаво би било, колкото повече... Може пък крайна сметка българското... Да, хубаво би било, но нека да не се отказва и от този вариант, който му предложи. Да, също бих го посъветвал. Нищо не му пречи да напише едно писмо. В крайна сметка толкова писма е изписал човека. Дали ще са 2000 или 2001 писмо? Точно така. Да, благодаря ви, уважаема госпожо. Добър вечер. Добър вечер. Слушам ви, откъде се обаждате? От София се обаждате. Заповядайте. Аз сега ще ви кажа един вид, фактически, който е много отдавна. С какво се занимават нашите управляващи въобще? Те се занимават с следния въпрос. Кое е по-правилно да се каже? Дали да мина да те взема или да взема да те мина? С това се занимават. С една дума решават казуса яйцето или кокошката. Да, мина да те взема или да взема да те мина. Това е положение. Ма явно тук все повече натежава втората постановка, че май се ни минават. Да. И все сме минатите. И ние искаме от тях. И аз питам, до кога ще ни минават? И до кога ще продължим да траем да ни минават? Почвам да си мисля пък дали не е започнало да ни харесва да ни минават, уважаеми зрители. Сигурно. Сигурно. Аз друго яче не мога да си го представя. Нали? Да. И аз не мога да си го представя. Управляват им бивши комсомолски пачаври и така нататък. Добре, нека да не използваме нецензурни думи. Те ни управляват, според мен, тези, които ни управляват последните 23 години, те са всичките от едно и също котило и си предават само щафетата, играят едни циркове за пред българския народ, а българския народ става все по-беден. И така нататък, разбира се, ние искаме да некой да... Искате ли да ви кажа какъв е последния виц, между другото? Да ви кажа какъв е последния вид. Българският народ от 2 дена е в страхотен траур. Що? Какво е станало? В страхотен траур, че не е настъпил края на света да го отърве от мъките. Това е последния вид, да ви кажа. Той може би ще се превърне и в истина скоро време. Благодаря ви. Добър вечер. Добър вечер. Слушам ви. Благодаря много за вица. Много интересен беше. Но не по-малко беше интересно избирането на Цацаров за такъв главен прокурор. Боже, пази България. Пази България от такава съдебна система, каквато имахме до днес. Аз не бих назначил никой от тази съдебна система, ако имах ферма овцевъдна за овчар, защото ще пуснат
Такива са ни нашите и не само съдебна система, забележете. Още по-зле е президента, министър-председател и цялото държавно управление барабън с тия 24 хартуйници, които ги храни българския народ. Глупаците. Уважаеми зрители... Глупаци, а 240 глупаци. И то парламентарна република. Излабедирах президентска република с ограничен имунитет на президента, с известен срок, с нова конституция, с съвсем различно. И това е кардиналната промяна на България ще настъпи едва тогава. До тогава ще има поединично спасяване на отделни личности. А това е зле за българския народ. Въобще, аз говоря мащабите, големите. Вижте, чувате ли ме, уважаеми зрители? Мога да ви кажа още един виц по този повод, че примерно главният прокурор Борис Велчев беше идеалният пример, че България може и без главен прокурор. Следващото към... Да, добре. Благодаря ви, тъй като телефоните наистина прегряват. Разбрах ви. Добър вечер. Добър вечер. Слушам ви, откъде се обаждате? От Варна се обаждам. Заповядайте. Димитър, здравейте. Искам да знам кога сме били по-добре. Явно, че сега не сме били по-добре. Кога сме били по-добре? При Доган ли, при Царя ли или по-рано? Последните 23 години така прогресивно ставаме все по-зле и по-зле. Защо само всичко се струпа върху Бойко Борисов? Не мога да разбера във вашето предаване. Защото в момента той е министър-председател. Не един и два пъти съм казал каква е основната функция на медиите. Първата основна функция е да бъдат коректив на властта. Без значение... Защо не наблягат, че това нещо не е само от тази власт? Не един и два пъти... Това нещо продължава вече 20 и колко години. Ама, уважаеми господине, ако сте слушали внимателно... Слушаме, хиляди пъти... но вие само наблягате, че Бойко Борисов... Ами той е министър-председател сега. И за всичко. Ами той е министър-председател. Като стана... Пенсиите, знаете, че не са от сега, хората смятат, че... 4 години, кой ги замрази пенсиите 4 години? А преди 4 години пак добре ли бяха пенсиите? Не са били, ма поне онзи даваше нещо. Не, че съм му голям фен. Какво даваше? Нищо не даваше. Пак даваше нещо на хората сега. Трябва да бъдем честни. Моля ви се, не... Спомням си, че за последната Коледа им беше дал по 130 лева коледни добавки. Един път направиха ли толкова хотели направиха? Защо не направиха Защо не направиха електростанции до тези хотели, когато... Ние сме показвали не едно и друго предаване. Гледайте, за да не си губа времето да ви обяснявам, уважаеми зрители. Направил съм над 150 предавания, гледайте ги и ще видите. Добър вечер. Добър вечер, господин Байрактаров. Лятото имахте едно предаване за едно измамено руско семейство, тук да си бяха купували апартамент. Се обади една жена от София, която каза, че ще им помогне, понеже била адвокат по международно право. Не мога да си спомня да съм правил такова аз много добре спомням. Значи било е при някой друг колега, не съм... Препоръчвам да търси адвокати по международно право. Може би... Значи не е точно така. Не, защото това е вътрешно-италиански проблем. Ма ние имаме достатъчно добре направен наказателен кодекс, който позволява. Въпросът е, че след като държавата не показва по никакъв начин съпричастност и помощ... Тя държавата, че ние имаме ли държава изобщо? Въобще нямаме никаква държава. Никаква институция, да не говорим и последната ето, уважаема госпожо, предходният зрител, например, се сърди за това, че сме критикували... Да си гледа работата, защото 148 лева ми е пенсията, стотинка нямам за 4 години отгоре, а пък лошия там, оная Масларовата, ми даде 150 лева за коледни едната година и пенсията от 123 лева ми я направи на 148. Естествено, все пак не трябва да ги хвалим предходните и по-предходните, защото знаем колко пари изчезнаха от държавата. Аз единственото, което си пожелавам за новата година, за 2013
големи сета и това е положението. Така, значи, само да уточниме, защото всички се правят на патриоти в тази държава, да го кажем точно и ясно, надявате се Национален фронт за спасение на България да влезе с една сериозна бройка народни представители, за да почнат нещата да се подобряват в страната, иначе не виждам никакъв друг шанс. Иначе не виждам въобще не виждам друга алтернатива на това днешното. А това зависи от българския народ. В крайна сметка той има последната дума и той ще реши... Българския народ, зрителите на СКАТ са убедени, ама колко сме? Много, стотици хиляди. Ами, дано. Стискам палци и Добре. до 2013 година малко от малко да... Добре, благодаря ви, госпожо. Благодаря ви. Добър вечер. Ало? Слушам ви, откъде се обаждате. Ало? Слушам ви, откъде се обаждате. Добър вечер, обаждам се от България. Ако обичате, изключете звука на телевизора. От България се обажда. Изключете звука на телевизора, госпожо. Да. Ами, искам да ви кажа, че ми хареса вашия вид. Ало? Изключен е, господин Байрактаров. Изключен е. Слушам ви. Да, чувате ли ме сега? Да, идеално ви чувам. Ами, искам да ви кажа, че вашият вид е интересен, но не чак толкова. Вчера едно малко детенце на 3 годинки да попита една журналистка, защо не настъпи краят на света, а той отговори, защото Бойко Борисов забрани. Възможно е. Човека има толкова ленти да пререже. То това вече се превръща в трагикомедия. Щом и 3-годишните деца... Ясно вие до каква степен се разпрострява диктатурата. Хич не е смешно даже. Благодаря ви. Лека вечер. Вие бяхте последният зрител. Уважаеми зрители, виждам, че и 2-3 линии продължават да звънат. Но както знаете, всяко предание има начало и край. Доктор Димов, невероятна подкрепа получихте тази вечер от зрителския форум. Защото това, което върши до тук българска държавна администрация, тя не върши нищо. Ние получаваме писма с безмислени отговори, получаваме писма, с които някой си мие ръцете за несвършената си работа, получаваме писма, в които ни отговарят, че сме получили други писма, в които нещо ни е било отговорено на базата на едни други писма и се получава една каскада от безмислени хартии, които хвърчат напред и назад. Просто без намесата на българската държава, поради тоталните престъпления, извършени от италиански прокурори, поради това, че италианският съд реално отсъди в смисъл да прикрие грешки на прокуратурата, да прикрие престъпления на италианската прокуратура, не считам, че в Италия някога ще получим честен процес. Вие сте запознати, че всички европейски институции съм се опитал да получа нещо. От 3 години и нещо стои жалба, с допълненията стана 800 страници в Страсбург. Оказва се, че Страсбург трябва скоро да се отваря отделен съд в Страсбург само срещу Италия, тъй като тя виси с около 12 000 жалби. Това са близо 10% от всички жалби в Страсбург. Европейската комисия ми отговаря по някакъв подигравателен начин. Нямаше да ми отговори, ако аз бях английски гражданин. Мисля, че сте запознат със случая с Майкъл Шилдс, който беше осъден в България за това, че разби черепа на български гражданин. Неговата петиция беше допусната в Европейския парламент без предварително разглеждане за допустимост. На доказан престъпник. Точно така. Без предварително разглеждане за допустимост и беше разгледана в срок от 20 дни. На българския гражданин петицията му мина през процедура за допустимост, за процедура за съответствие и на мен ми отговориха след 720 дни. 20 дни за англичанин, 720 за българин, 2 пъти опити да бъде архивирана без отговор, абсолютно глупашки отговори. Тук в това е Европейската комисия, която ми отговаря, че дори да има нарушение на човешките права, няма приложимо законодателство на Европейския съюз, който да защити нарушените човешки права в един съдебен процес. И за какво се е приемали тази конвенция за не знам. защита на човешките права? Не знам. Така, господин доктор Димов, ние ще продължим да го следиме този случай. Ще правим всичко възможно да възбудим поне по някакъв начин гражданската общественост и тъй като времето ни изтича, уважаеми зрители, в навечерието на най-светлите християнски празници, Бъдни вечер, Коледа, на мен не ви остава нищо друго, освен да ви пожелая да бъдете здрави, да оживеете, да се оттърсите от страха. Защото ни предстои една сериозна битка.
Използвам възможността да се обърна към всички медии, ако все още има в България други свободни медии, нека този път не чакат да се случи нещо от само себе си или с помощта на телевизия СКАТ. Уважаеми колеги, включете се. Нека да дадем гласност на този случай колкото може повече, защото един български лекар, както се разбира, прекрасен лекар в лицето на доктор Живка Хаджидимитрова, се нуждае от нашата помощ. Несправедливо обвинен, несправедливо осъден български лекар. Едно лекарско семейство, българско, е 6 години поставено на невероятен психологически тормоз. Нека заедно всички български медии накараме най-после да се случи едно коледно чудо, а това коледно чудо е да накараме българските институции в лицето на Министерски съвет, министър-председател, президент, външно министерство да си свършат работата и да защитат поне един български гражданин в лицето на доктор Живка Хаджидимитрова. Лека нощ!